Днес съм на едно място, на което не съм идвал от ученик. Мисля, че някъде, когато бях четвърти клас, за последно тук бях на екскурзия. Някъде преди 30 години. 30 години. 20. Малка екскурзийка до Етър. Два билета струват 10 евро, но единият билет е студентски. Прекрасно място. Точно както си го спомням, преди 20 години, не 30. От тази воденица си я спомням много добре. Тук даже имам снимка в четвърти клас или пети. Не! Воденица Караджейка. Уау! Според мен няма човек, който не е посещавал Етър, но ако има такива хора, да го посетят задължително. Наистина уникално място. Мале. Да се знае. Часовникова кула. Часовниковата кула. И продължаваме напред. О, вижте какво има. Да. Това за времето е бил като Mercedes S класа сигурно. Виж там, ракията не е фатална, щом като е натурална. Точно така. Клип ще е по-дълъг, нещо като влог, може да стане 4-5 минути, може и повече, но ще ви покажа всичко от Етър. Дюкян. – 1864 година. Митково кафе. Шекерджия. Зелено. Всичко изглежда много вкусно. Ако искаш две такова или две отходки, мога да взема. Ковач. Най-приятни уменията да работи с дърво, с метал, трябва да се използва твърдата, разбира се. Твърдата са прави от ясен. Занаятчийско жилище. Вау!
Хе-хе. Задължително, както казах, ако не сте посещавали Етър, посетете го. Живи и здрави и чао! Гайтанджия. Последно да ви покажа училището. Госпожо, както казах по-рано, задължително, ако не сте посещавали Етър, направете го. Живи и здрави и чао!